И здравейте хора, Bumplace Games е тук и днес ще реагираме на този, този ютубър е тук, Hyper Godzilla Plays. Значи, он реагираше на мене, искам да реагирам на неговото видео, да видим реакцията му какво беше на моите видеа. Значи, чекайте само. Значи, видял съм, че е качил видео за мене и искам да проверим какво е направил тук. Чакай само да видим нещо. Добре, лично трябва да правим сега. Видеос. Да, тук съм аз. Ако ми гледате видеята, тук не знам кой е гледал. Тук съм аз. Ако ми гледате видеята, може би знаете, защото съм направил фейс ревю като за първо видео. Аз пък и също така мога да натиснете subscribe бутона, защото когато стигнем до 1000 subscribera, правим giveaway. Така че лайк, subscribe и enjoy the video. Мислим, че съм първи. Да, човек, тук съм първи. Чакайте, че имаме гост тук. Чакайте, че имаме гост тук, брат. Това ти е първото видео и фейс ревю. Значи, тук, искам само да кажем, че тая идея аз не съм я направил. Къде е казал, имаме един гост. Аз това не съм го казал. Приятел ми го беше казал. Това ли е фейс ревю, бе? Не. Това ще ти се видя половината лице, даже не половината цялото лице. Не, тук знам. Брат, човече, ти си прав тук. Не знам защо ми е дошла идеята да си крием лицето, а просто не си покажем лицето от единия път. Няма. Стой. Окей, сами виждате. Такова. Да, аз съм банята, защото няма къде други зарядни нема. И да, седим тук. Ръка. Окей. Човек, аз не знам защо само направо. Що съм го направил, бе? Графиката на това видео. О, не прави тия видеа. Колата! Изел си ме тук. Фак! Кой се опита да направи? Просто каза... не прави той брат, запичай на what the fuck. Аз ги правим. Той канал е мой. Не, брат, не е твой. Аз съм тачката. Така. Гледал съм го това видео, защото това видео го снимам за 5-ти път. И също така няма да му дам шаут на този пич, защото не. Окей, това щом казваш. Защо он ще смени снимката? Да, само снимката. Усещате ли го това и вие в лявото ви ухо? Добре хора, мерси, че гледахте видеото, subscribe. Няма да се subscribe. Аз между другото забравя да кажа, името му е Комес, долна Roblox от 100, баси снимката и има такова. Мене не ги четете. Чай между другото. Човек, това време много съм играл Roblox. Не знам, що, ама съм бил най-големия фен на Roblox. Не лъжа, човек. Не знам, що съм си сложил тази снимка и съм си направил металкоем с Roblox, човек. Не имам си да представя, що съм си направил това име и така. Да, съм така. 61 гледания изобщо не е зле. Considering първото ти видео има 28 гледания, което според мене поне не е зле, защото моето първо видео имаше 2 гледания в първия един ден. Аз. Как се това? Чеца. Чекайте хора. Тук си нямам да представя, съм го казал. Трябваше само да кажем, добре хора, чекайте, аз нямам да... Добре хора, чекайте, сега ще се върна. Не трябваше да кажем, отивам до туалетната.
направят. Значи спомням си, като бях малък на един от 15-те канали, просто бях снимал отваряне на едни слушалки и те бяха сини, те сигурно си, даже не сигурно да са си отишли вече. И бях снимал някакъв unboxing и просто за хора ходили ми се до туалета. Спрях го видеото, пуснах го, отидох да се изпикам и просто отида и просто се върна. Окей. Мале, какви времена бяха едно време. Чакай само да направя. Да направя на стол, брат. Па, добре, че не съм го казал. Еми хора, извинете, Извинете, добре. но трябва да спирам. POV, играеш с приятелите ти 5 часа и майка ти казваш да спираш. После трябва да мислиш какво да им кажеш. И им казваш това. И хора, Той обича ще ми изяде. но трябва да спирам. Брат. Връщане са е паси ми има. Утре ще направя парт 2, как реактвам, но на друго видео. Казвам утре, брат. Един месец. Кога е това утре? Значи, Няма да го канал коментирам това. бих му дал най-много 4 от 10. Да, нормално е, аз тогава, какво съм качвал, аз там съм качвал Face Review, Оби пътува на байк и там тройната рох чалендж. Нали, лялох. Или, може би, да, 4 от 10, брат, смисъл. Хубавото е, че си оставил такова снимка и името няма да го коментираме. Научи се как да си прави тъмнели още на второто му видео, което е супер добре. Аз научих да правя тъмнели. Значи тия тъмнели, първият ми тъмнел съм си го направил сам. И другите два съм ги откраднал. Просто на второто ми видео там съм писал Оби на байк, там излезна и тая снимка. И на третото вече там съм го откраднал пак. От този Момем ли, как му беше името, не знам. Сигурно не си спомням кое точно видео. На едно видео на Fortnite беше, не знам точно. И не си качвал много, не си качвал от един месец, брат, това не е добре. И да, това е. И имаш такова. Брат, имаш такова. Имаш about. Аз не обичам да пиша about. Значи, това, че си написал about, и може би аз съм единствения, който го е прочел about, не е много добре смисъл. Това 5 минути си го писал, окей, ама... Значи, не 5 минути, отнеми поне... Къде я знам, една минута да го напишем това, защото като това съм бил... Къде я знам, 8, 7, 9, откъде я знам. Да, и не отнема една минута поне да го напишем, че нали ми беше малко трудно да напишем тия времена. И го писал, потрудил си се, ама аз съм единствения, който май го прочете. Така че да, 4 от 10 ти давам, наистина подобри се, имам някакви типове за тебе, като например качвай повече и качвай повече. Дред хора, аз... Качвай повече и качвай повече. Да, това е реагирал тук на моя канал. Значи, това е пича, Hypergodzilla Plays, има 141 абоната, не, 163 абоната. Значи, нема about. Прело е лайфове тук. Fortnite лайф евента. Так. Снима как влиза в играта. И тук играе на God of Wars. От тук съм объркан малко, че он е писал, че играе на Fortnite лайф евента, ама... What? Добре. Значи, той пич има 163 сабскрайбъра и си има видеа.
Има си видео. Здравейте хора, аз си Хайпер. Това е първото видео. Тук е реагирал на мене. И човек... Чекайте само да направим нещо. Това трябва да го покажем на вас. Що е? Брат, разбирам те. Много кринч видео съм правил тук. Трябва да бъдем сигурен. И да, хора, това беше за видеото. Надявам се да ви е харесало. Реагирахме на този пич. Да, он също е реагирал на мене, на кринч видеята ми. Трябва сам да кажем, защото той е много кринч. Абсолютно кринч е. Да, значи, този път сега трябва да бъдем реален, нали? Няма да лъжим. Ще се опитам утре да качим. Да направим, може би, нали, Setup Tower, нали, то означава, че си направим видео как се показвам сетъпа ми, че съм получил много неща за сетъпа ми, за Коледа. И да, мерси хора, че гледате това видео. Надявам се да ви е харесало. И да, лайкнете го и опитвам се да правим лайф и аз. Затова моля ви се, subscribe, поне да стигнем до 50 subscribera. И да. Мерси хора, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. И чао!